ето дойде и този момент да изпратим старата и да посрещнем новата година. Както вече знаете, в този канал това стана традиция и го правя вече за пета поредна година. И нямам намерение да спирам, поне това да има от мен в YouTube. По традиция ще започнем с пожеланието. Преди всичко останало, искам да ви пожелая най-вече да бъдете щастливи с хората, които ви заобграждат. Независимо дали става въпрос за приятели, семейство или пък дори домашни любимци. Не се страхувайте стремглаво да следвате мечтите и желанията си. Те ще ви отведат на много далеч. И нека през 2024 всичко, с което се захванете, да бъде успешно за вас. Дори да надмине собствените ви очаквания. Аз вярвам, че въпреки всичко вие ще успеете. И не на последно място, бъдете здрави и се грижете за тези, които обичате и тези, които ви обичат. Както в последните 4 видеа, така и в това ще направя ново обращение към изминалата година. Година, ти не беше по-различна от предходните 3 от новото десетилетие. За много хора ти беше изпълнена с изключително огромни трудности и много тежки моменти, през които обаче до голяма степен всички преминахме. За някои други хора обаче, като мен, ти беше изключително важна, ако не и най-важната, от към това как се промени моя мироглед на света през твоето времетраене. Най-вече мога да кажа, че беше годината с най-красивите пейзажи. Както може да видите по снимките, галерията ми е пълна с десетки такива. Всичко това, което до някаква степен е доста положително, ме накара да се замисля и наистина съдейки спрямо предните изпращания, да си пожелаем една нова и по-добра година от тази, би било до някъде проклятие. Затова единствено ще кажа благодаря на 2023, че беше част от моя живот. Ай, чао! Миче, каквото да кажа за YouTube, ще бъде малко глупаво и безсмислено, тъй като на практика в последните 2 години, особено последната година, това е моя хоби, остана доста на заден план. Имам някои идеи, които искам да реализирам през новата година, които до голяма степен са доста различни от това, което съм правил до сега. Но, както ни е показала съдбата, най-вече на вас и на мен, тези планове най-вероятно няма да се осъществят поради една или друга причина, но кой знае. Съвсем скоро, в следващия месец-два, може да се появи някое видео за това, както казах в предното видео преди точно една година. Винаги трябва да има надежда за по-доброто. Мисля, че се изчерпах за 2023, няма какво повече да кажа. Единствено мога да ви пожелая приятно изкарване на последните почивни дни, след което започва тормоза отново, независимо дали работите или сте ученици. Чао и надявам се да се видим съвсем скоро. Ако пък не, до след 365 дни.